не се усмихвайте и се пишете, защото това са много важни неща. Много важни неща са, които ме изнервят и като не искате да ги учите. Така. Щастието зависи от нас. Това го е казал гръцкият философ Аристотел. Има на него кръстена улица Аристотел. Да, аз съм ходила. Там съм си купувала риба на Аристотел. Не се Ян! Ето, виж как искат да ни нарушават. Вижте как искат да ни нарушават. Това са злите сили. Злите сили пак влязаха, енергийните вампири. Как да се скрием? Оденка спрях лайфа заради тях. Оденка спрях лайфа. Вън бе, нечисти духови. Чакай, че ме хвана алергия.